Здравейте всички дами и господа кюфтаци, това съм аз, Жижо от Варна Филмс. И днеска ще ви покажа едно доста интересно сайтче. И вече сме И говоря се си ясен от профила. Той ще направи скоро един клип как да сменим крузера, motherfuckers. Тъй сега. Да ви покажа. Значи, влизате в Google-то. Google. Тук пишете Graffiti Creator, много макив сайтчето. Мерси, благодарим на всички, които ме гледате, не гледате, които заради вас имам и кул и сега ще качваме готин дълги клипчета. Ето го, това трябва да е Graffiti Creator. Цъкаме старт тук. Тайпинг, да, направили са го малко по-ново. Пишем тук вече. Аз ще напиша Варна. Варна Филмс, просто нямам право на... Ето така. Само че съдно нещо не ме рада. За да си смените нещо като шрифта, да го нарека. Чая да сетя Fonts from Potent. Това ли беше? От много време не съм използвал тази програма. Да, ето. Тук отдолу си има какви искате да са. Ето, аз ще искам вече графита ми да е живко. Generate. Виждате колко не е по-як точно. Лично мене ме радва. Тук вече са грозните ефекти. 3D-та, медета, каквито простоти ви хрумнат, кюфтета, кебабчета, Мичо пиштови. И той беше от мен. Мерси, вече имаме кул. Много са кефи. Ще качваме дълги клипчета от ютубето. И това ми беше от мен. Жижо от Варна Филм. След малко съм на Даскал. Като свърша Даскалто, обязателно ще кача някои клипи. Ясен, ти нещо да имаш да им казваш. Peace, suckers. Айди бай. И аз ще кюфтета.